Сега виждате ли моя екран? Виждаме го, обаче не си на фулскрин. Така? Да. Добре, супер. Благодаря. Айде да. Добре дошли днес на нашата презентация "Продавай" с идеята днес да ви представя една моя гледна точка за това какво означава да продаваме и какви ползи ни носи това. Първо ще ви кажа, че моята история "Продавай" започна през 2006 година. До тогава работих като счетоводител и не ми се е налагало да продавам, или така поне си мислех. В 2006 година ние си създадохме наш собствен магазин с семейен магазин, в който а, се налагаше да продаваме на клиентите. Тогава все още не знаех, че ние извършваме много повече продажби, отколкото тези директно на клиентите. Но това беше един много добър опит. Той продължава и до днес. И още на този етап в тази презентация искам да ви кажа, че според мен е много важно, когато искате да се научите да продавате. Той има много важни неща, но едно от тях е да имате ментор. Да, решихме. Да, че видя в тата, че... Да си запушите ми. Да, съм. Махам го. Да. Чакайте да махна тук едно нещо, дето ми пречи. Така. Да имате ментор. Какво имам предвид? Някой човек, от който да се учите, някой човек, когато да питате, когато имате някакви въпроси. Защото когато ние четем, интересуваме се, гледаме обучения, влизаме на уебинари за продажби и така се пълним с много информация и в един момент ние искаме да изразим всичко това, къде ни се получава, къде не, но така или иначе трябва да има някакъв начин, с който ние да сверим дали сме по правия път. Пътя е един, то е ясно, че всички преминаваме през него и ако ние направим някакви грешки, ние не трябва да ги представяме пред себе си като грешки, ами като опитност, която ни помага следващия път да се поправим и да направим нещата по по-добър начин. Обаче, от моя опит мога да ви кажа, че е много хубаво да имате ментор, когато искате да продавате. И този ментор ви дава своите съвети, дава ви своите насоки. Може да го попитате някакви конкретни неща, защото когато вие сте в самата продажба, вие виждате нещата от вашата гледна точка. А този ментор, дори да му разказвате, дори да не е в самата продажба, той може да види нещата отстрани и да ви даде друга гледна точка. А пък всъщност оказва се, че продаването е голяма част от нашия живот и то е много всеобхватно. Има много лица. И е хубаво да гледаме на това продаване по-широко. Но за да стане това, аз лично смятам, че ни трябва ментор. Моите ментори в магазина от 2006 година насам и до днес са трима, така мога да кажа. Първият ми ментор е клиента, защото ние от клиентите много се учим, знаете много добре. Вторият ми ментор е моята майка, защото тя е много добър продавач. Какво имам предвид? Тя е от хората, които не се притесняват дали ще навлязат в личното пространство на клиента. И сега, като ви го казвам това, смятам, че то е едно от качествата, които ние трябва да имаме, ако искаме да постигаме високи резултати, не само в продажбите, ако искаме да постигаме високи резултати в живота си, ако искаме да правим генерални промени и да се случват неща, за които ние мечтаем. Изключително важно е да не се притесняваме да притесним малко клиента. Защото работата на един добър продавач е той да му посочи неговия проблем, ако клиента не е осъзнат и не е стигнал до идеята, че има нужда от това нещо, от този продукт или от тази идея. И малко може да не е много приятен този процес, в който ние показваме на нашия клиент какъв е неговия проблем. Ние можем да го направим и много тактично, можем да го направим по такъв начин, че хем да ни го обидим, хем да му помогнем той да достигне до тази идея, но при всички случаи няма да ви е комфортно
и да не им е комфортно, това е характеристика на едни от най-добрите продавачи, така че пригответе се да нямате хубав, приятен комфорт, когато продавате и ако искате наистина да постигате резултати, трябва да сте с тази мисъл и с тази идея и да сте спокойни с нея. Другият ми ментор е съпруга ми, защото той също работи в нашия магазин. Тримката сме си и покрай него също научавам доста неща. Та магазина ни е един много добър опит. И в един момент, след 5 години, попадам аз в Oriflame и от тук нататък вече имам много ментори. Наистина, няма да ви ги изборявам, вие знаете, но това да бъда част от Oriflame от 2011 година до момента, всъщност е абсолютно съвсем различен опит от този в магазина. Постоянно от този момент нататък съм си мислила следното нещо. Как може толкова да са близки тези дейности, когато се общувам с клиентите в магазина и когато правя Oriflame по всички начини? Има толкова много общи неща и в същото време има толкова много различни неща. Така че, ако искате да сте добри продавачи, просто разширявайте представата за това какво означава наистина да продавате. И тук в тази връзка искам да ви кажа, че не съм написала правилно заглавието "Продавай". Просто шрифта не ми го позволи, но пък сега ми дава възможност да ви кажа защо трябва да е по различен начин написано това заглавие. Про го пишем с различни букви от давай. И цялата философия на продавай е тази, че да продаваш означава да правиш нещо повече от това да продаваш продукти или услуги. Да продаваш означава да си професионалист в това да даваш. Да си много добър в това да искаш да помогнеш на човека от среща. Тук при мен вече стана много шумно, но ще трябва да издържим още 25 минути. И продаването всъщност е процес, при който вие правите най-доброто за вашия клиент, независимо на вас какво ви е изгодно и независимо на него какво му е изгодно от неговата гледна точка към момента. Защото ако погледнем от бъдещия резултат, разбира се, че на него му е изгодно да има най-доброто, което е добре за него да има, но той в някой момент, когато общува с вас, няма да го е осъзнал, а пък това да направите най-доброто за него означава много добре вие да разбирате какъв е този човек срещу вас, какви са неговите ценности, какво е важно за него и какво е най-доброто нещо за него. Така че това да разбирам разликата между продавай и продавай се появи в 2014 нататък в нашите бизнес школи с Максимчук, който много ни е говорил в тази посока и аз просто съм попила много от нещата, които ми е казал и смятам, че това е философия, която ако искаме да сме полезни, ако искаме да даваме и да правим света по-добър, ние трябва да гледаме на продаването като продаване. И в 2020 това също беше един много ценен опит от този момент нататък, когато дойде COVID и всичко се промени. Всички ситуации се промениха, всички нагласи в хората се промениха. Изобщо целият ни живот се промени и оттам нататък постоянно е някакъв процес на промяна. Сигурно и вие го усещате, не само аз. И сега тук искам да ви кажа нещо много важно, което осъзнах в тези години, че ако искате да получите някакъв резултат, примерно искате да продадете някакъв продукт, вие може да го искате по два различни начина. Вие може да имате просто желание да направите продажба или пък желание да си изкарате повече пари в този каталог. Или пък желание да стигнете до повече хора, на които да разкажете за нашите продукти, да им покажете как
те да се обливат с нашите продукти, да ги пият, да ги ядат, да се чувстват все по-добре. И това желание може да е точно до там. В смисъл, че ако вие нямате намерение да продадете конкретен продукт, ако нямате намерение да се свържете с един клиент, ако нямате намерение да организирате среща, ако нямате намерение днес да станете и да се гримирате и да сте с настройката, че това ще бъде една среща, в която вие отивате и давате най-доброто, което имате на човека, което е най-доброто и за него, то тогава това желание може просто да се остане като една идея и до там. Много са различни двете неща, много са свързани. Едното без другото не може, но по-скоро желанието може без намерението. Вие може просто да си искате и да нямате никакъв резултат от това, че си искате. И понякога, когато ви се струва, че много искате нещо, но не правите никакви действия, може би ето тук е отговора, че вие всъщност нямате намерение конкретно днес, като станете, да направите определени действия, които да ви доведат до това желание да ви се сбъдне. И примерно, ето може да си представите какво е разликата между желание и намерение. Желанието е нещо като идея, нещо като краен резултат, който вие искате да имате. Примерно искате да имате ето тази красива кола. Искате да си я имате. И просто си я мечтаете, говорите си за нея, мислите си за нея, лягате си, ставате си с мисълта за нея. И до там, желанието може да остане до там. Ако вие обаче нямате намерение да отивате и да продавате вашите идеи, вашия бизнес, вашите продукти и вашите услуги на клиентите, на хората, с които ще се срещнете, вие нямате инструмента, с който да сбъднете тези ваши желания. И всъщност, много често хората казваме, аз не мога да продавам, и аз съм го казвала, и съм си го мислила. И колкото по-сме конкретни в това да казваме, аз мога да продавам или аз не мога да продавам, се оказва, че ние всъщност правим това много добре. Моля да ми напишете в чата единица тези, които мислите, че продавате добре, и двойка тези, които мислите, че не продавате добре. Вече имаме една двойка, една единица. Другите, още една двойка, още една единица, още една двойка, още една двойка. Май двойките малко повече преобладават, но колко е хубаво да виждам, че има единици хора. Това е страхотно. Още двойки и единици ще имаме ли? Има. Какво? Двойка или единица? Единица, супер. Да. За тебе знам. Анастасия ми пише познай. За Анастасия знам. Добре, благодаря много за тези обратни връзки. Всички, които ми написахте единица, т.е. умеете да продавате добре и знаете, че може да продавате добре, това е супер. Вие наистина може да продавате добре, защото го осъзнавате и явно го правите и имате тези резултати. Сега ще ви кажа, че и тези, които написахте двойки, вие всъщност също много добре продавате, просто не го осъзнавате по този начин. Да кажеш, аз не мога да продавам или не мога да продавам добре, е като да си продам идеята на мен самата, че аз не мога да продавам добре. И когато аз вече съм възприела тая идея, когато някой ме попита, ти можеш ли да продаваш? А ти казваш, не. Всъщност се оказва, че ти много добре си продала идеята, че не можеш да продаваш. Разбирате ли? Идеята е, че каквото и да си казваме, ние сме си най-добрите продавачи на себе си. И всеки път, когато си казваме някакви неща, ние сме толкова убедителни. Хората ни казват някакви изречения,
ние не ги слушаме, обаче когато сами си ги кажем след време, дори същите изречения, дори в същия словоред, ние вече сме се убедили в това нещо и вече сме си продали цялата идея сами на себе си. Така че, ако изхождаме от тази гледна точка, излиза, че всички сме абсолютно много добри продавачи, защото така сме тръгнали още от бебета, за да оцелеем. И ако ние можем да продаваме много добре, то тогава въпросът е да изберем какво точно да продаваме. Че можем да правим нещо или че не можем да правим нещо. Че мога да си организирам 2 срещи за утре или че не мога да го направя. Каквото и да си продадем, продадено, sold. Това е положението. Така че надявам се да го осъзнаваме всички това нещо. И тук искам малко да наблегнем на сутрешната продажба. Сутрешната продажба е много важна, хора, защото ние всяка сутрин ставаме с някакъв разбъркан ум от съня и ни трябва време, за а, да дойдем на мене си, както се казва, и сутринта да се сетим какъв ден е, какво имаме да правим, да си погледнем графика, да си припомним каква ни е нашата задача. И понякога, ако ние нямаме нашите си сутрешни редовни неща, които правим, като например ритуали или пък физически неща, които правим, или питиета, които пием, имам предвид гореща вода, лимони, куркуми и такива неща, ние можем така да си разбъркаме сутринта, че деня да не тръгне по най-добрия начин. Но дори за тези физически неща, ако кажем, че ги изпълним, да си изпием водата с куркума и така нататък, да се гримираме и каквото смятаме, че е важно за нас, ние можем пак да не сме с най-добрата настройка, защото в главата ни се въртят мисли, които не са най-подходящите за нас. И ако е толкова важно сутрин ние с какво ще си напълним главата, с какви мисли ще си я напълним, то тогава излиза, че сутрешната продажба, това, което ние правим на себе си, с себе си, е изключително важно и предпоставя как ще мине от тук нататък целият ни ден. А пък днешния ден определя как ще мине утрешния ден. А пък утрешния и днешния предпоставят как ще мине тази седмица и така реално се получава нашия резултат в живота, нашето щастие дори. Така че сутрин има определени неща, които ние можем да си правим и те са свързани с нашата любов към себе си. Какво може да ни даде тази сутрешна продажба? Ние самите на себе си. Да си поставим основата на целия ден, както казахме. Да сме много продуктивни и резултатни, защото когато ние сме по-фокусирани, ние знаем какво искаме от нашия ден и знаем към какви резултати сме се насочили, но тук искам да ви кажа нещо, което осъзнах в последните дни, въпреки че съм го чувала много отдавна, но в последните дни осъзнах, че по-малкото е повече в смисъл, че успешните хора всъщност не правят много неща в един ден. Искаме да направим хиляди неща. Ядосваме се, че не сме ги направили. Или пък сме в някакво супер хубаво еуфорично настроение и започваме да правим хилядите неща. Да, обаче в един момент се оказва, че времето не ни стига за всичките тези неща. После се изнервяме, защото не сме успели да направим 67 от всички 90 нещата, които сме решили. И тогава какво се оказва? Оказва се, че пак става дума за приоритизиране. По-добре да направим 2 неща днес качествено, но така да ги направим, че да сме доволни от себе си после и да сме още от сутринта с нагласата, че първо ще направим ето тези 2 неща, които са най-важните за днешния ден. Така че продуктивността ни зависи от това просто доколко правим нещата, които спешните хора правят. Така се оказва. Да, самоувереността и енергията ни се поддържат, когато сме
от сутринта заредени с нашата позитивна енергия, Слушах. не се Добро утро. вживляваме толкова много а, на разни мисли, които ни идват в главата. Примерно, ако имаме някакви цели за деня, обаче имаме някакви спирачки, ако не, сутринта не е започнала по правилния начин, то тогава ние сме по-склонни през деня да се съпротивляваме и да си казвам, тя тая сутрин, ай сега, тя не тръгна както трябва, тъй че няма смисъл толкова да се юркаме, явно не ми е ден. Продадено, не ми е ден. И така че по-добре да махаме съпротивата още от сутринта. И да, за ефективността на сутрешните ритуали ви казах и колко по-малко, по-добре. Когато искаме да продаваме някакви неща, е много важно, вие знаете всичко това, което си го говорим днеска, но пак да си го кажем преди Коледа, е много важно да задаваме въпроси и да слушаме. Да слушаме, но не да слушаме, защото да покажем, че слушаме, а да слушаме, за да чуем каква е нуждата на този човек, която той има и която той по някакъв начин ни изразява. Ето сега ще ви дам пример. Това е Симона от нашия екип, дъщеря на Бистра, която преди 5 години, 2019 година, се включи в нашия екип. Тогава тя изглеждаше така. Много сладичка и не много доволна от живота, от ситуацията, но след 8 месеца, и то в конкретните последни 4 месеца, когато тя предприе определени действия, ето това беше нейния външен вид. И начинът, по който тя вече чувстваше себе си, беше различен. Започна да открива лицето си, да не се притеснява от това, че има очила, да има повече енергия, когато общува със своите съученици, да се усмихва повече, подобри успеха си, учителите започнаха да я хвалят в училище и това беше страхотно. И в този момент тя ми беше споделила, затова ви го казвам сега, че в този момент нейни са ученици, които преди изобщо не са й обръщали внимание, и тя не е била от все едно интересните. Нали? Знаете как е в училище? Интересните са ученици в класа, така че какво толкова, нали, да се занимават едва ли не с нея. После тези хора са започнали да проявяват интерес към нея. Не говоря за момчета, за момичета. Просто да искаш да общуваш с някой, който ти е интересен от класа или от съседния клас. И тогава те са я питали, какво правиш, Симона, как постигна този резултат, как стана такава промяна с тебе, какво се е случило с тебе. И ето тук, сега, ако някой няма тази нужда или пък не му прави впечатление това, което се случва с вас, той едва ли ще ви зададе точно по този начин въпроса. Може би ще ви направи комплимент, но едва ли ще попита. И тогава става ясно, че този човек, който пита, той може би има същата такава потребност да направи някаква промяна със себе си. Тя дори може да не е свързана с отслабване и подобряване на външния вид, но самия факт, че при Симона има градация преди и след, провокира някое момиче да я попита какво е станало с тебе, как го направи това. Все едно я пита ти как мина през трудностите, как мина през това да не ти се прави, да не трябва да не искаш да спортуваш и разни други неща, които са елементите на това да искаш да постигнеш нещо. И когато ние разберем тази нужда от човека срещу нас, всъщност ние какво се случва? Ние предполагаме за тази нужда. Ние не сме сигурни. Той задава въпрос, но ние предполагаме от какво има той нужда. И е редно ние самите също да потвърдим. Все едно да попитаме, да, ще ти разкажа, интересно ти е как отслабнах ли? Или пък, защо ме питаш, искаш да отслабнеш ли? Или пък, защо ме питаш, искаш да се научиш да се гримираш по този начин ли? Нали, просто като процес на диалог. И когато човекът отсреща каже, да, това имам предвид, вече оттам нататък нашата работа е да покажем решението и да говорим за крайния резултат. Примерно да покажем
а, шейка заместващ хранене и да кажем, че за 4 месеца резултатът е минус 14 кг. Разбира се, с движение, с спорт, но този шейк супер много помага да не ти се яде през деня, защото приемаш достатъчно витамини, минерали, защото има много протеини и всъщност ти замества цяло едно хранене. Ако заместваш две, още по-добре. И когато разкажем, вече в случая Симона разкаже своята история, продажбата е направена. Но това да потвърдим ние е много важен момент, защото понякога хората ни питат някакви неща или пък изразяват някаква своя нужда и ние си мислим, че този човек иска нещо. Нали, в нашата глава е така, но ако искаме да сме сигурни дали е така, ние всъщност трябва да проверим дали това е така. И още един момент има тук, че когато ние проверим, човека се чува, той самия се чува да казва, че да, искам да разбера това. Тоест, той сам на себе си потвърждава каква е неговата нужда. Не само ние да си го мислим. И искам сега тук да ви кажа, че когато продаваме ние, всъщност се случват 3 продажби. В една продажба се случват 3 продажби. Аз поне така си го разбирам и сега искам да ви кажа тази гледна точка. Примерно, аз искам да продам, ето сега, ще ви говоря след малко и за този крем. Къде е? Имаме 10 минути още. Виждате ли го този крем на Лонд? Дневния крем. И какво ще стане, ако аз искам да продам този крем? Значи, първо, аз трябва да направя първата продажба, която е да продам този крем на себе си. Какво означава да го продам на себе си? Да го пробвам, да видя дали ми харесва, да го сложа на лицето си, да проверя дали след това кожата ми е такава, каквато очаквам или пък по-хубава. Така или иначе, аз първо сама себе си убеждавам, че искам да продам този крем на себе си. Искам да го използвам. И когато го направя, ако аз съм харесала идеята да имам този крем и да продължа да си го използвам, първата продажба вече се е случила. След това срещам се с човек, на който разказвам за този крем, защото той ми е казал, че иска да има по-хубава кожа на лицето. И следващата продажба, която се случва, вече е когато аз на него му разказвам за ползите от този крем. Когато го изваждам, когато му слагам малко на ръката, когато го разтърквам или пък му давам той да си го опита на лицето. Тогава вече аз му обяснявам ползата, която аз имам. Разказвам му историята за това как аз съм започнала да ползвам този крем. Това е втората продажба. И третата продажба е когато ако всичко това, което той чува от мен, му харесва и ако той харесва мен като цяло и имаме еднакви ценности дори, той решава сам на себе си да продаде този крем и да си каже, ами да бе, аз защо да не си го взема този крем? Тоест, хората дори изразяват гласно третата продажба, която се случва. Даже и в магазина ми се е случило. Примерно една жена пробва някаква дреха. Аз предварително съм я харесала тази дреха, затова съм я заредила в този магазин. И даже съм я пробвала и много ми харесва и почвам да я обяснявам нещо за тая дреха. Това, нали, аз вече съм си продала на мене си, после разказвам на тази жена и докато тя пробва още преди да влезе в съблекалнята да се я съблече и да ми я даде, тя ми казва още докато се гледа пред огледалото. Аз ще си я взема. Много ми харесва. Така че тези 3 момента е много важно да ги имаме предвид, защото ако ние на себе си не сме продали някой продукт, ако много не сме го харесали, не сме го разбрали какъв е, какви са му ползите, ние няма да успеем да предадем тази емоция на другия човек. А пък това дали той ще иска да си го вземе, зависи много от това да сме на една вълна с него, да усети нашата емоция. Защото ако, примерно, аз говоря много високо, а пък той тихичко иска да му се говори, той самия едва казва думите, не го чувам, тогава ще стане едно разминаване. Дори да хареса продукта, може да не му хареса начина, по който аз му го продавам, защото, примерно, съм
по-агресивна, по-силно му говоря, викам му на главата. Така че тези работи също имат голямо значение. И накрая искам да ви кажа, че е много важно, когато продавате, да имате успешни истории, да сте заредени за продуктите и ето тези два компонента, заедно с успешните истории, правят една много ценна и много добра продажба и правят полза за човека и променят света като цяло към по-добро. Да обичаме много, много да обичаме себе си и да имаме намерение да продадем. Любовта към себе си е супер ценно и основополагащо. Без нея ние няма да искаме да даваме това, което имаме на света или няма да го правим по най-добрия начин, защото първо на себе си няма да сме го продали. Ето го крема. Аз от 2-3 дена го използвам. Той е с един много бледо-синкав блясък, има някакъв перлен оттенък и когато си го сложа на лицето, кожата ми става супер мека и много защитена, особено сега през зимата. Много го харесах. Направо го препоръчвам 100%, защото в момента е намален. Отделно имаме 20% отстъпка. И това е, което исках аз днес да ви кажа. Мисля, че влязохме във времето. След малко ще приключим. Заключението ми е, че хората, които най-много обичат себе си, са най-добрите продавачи, въпреки че ако нямат намерение, те могат и да не са никакви продавачи, просто да обичат себе си. Но всъщност, ако хората обичат себе си, те имат цели. А когато имат цели, имат и намерения. Пожелавам ви да се заредите с много топла енергия през коледните и новогодишните празници и следващата ви година да бъде много силна в продаването в тези 3 продажби на себе си, на другия човек и резултата той на себе си. Благодаря ви много, приключваме. Хубави празници! Чао! Чао на всички! Хубави празници! Chào